днешния Digital Market ще се опитам да бъда в помощ на дизайнерите. Казвам, ще се опитам, защото самият аз не съм дизайнер, но както дори им се стига с питане, аз с гледане съм придобил някои общи познания, които ще споделя с вас. Всичко започва от компютъра. Той трябва да е мощен, да има голям екран, хубава видеокарта, добър звук. Ако пък може и да е мобилен, още по-добре. Има точно два перфектни варианта. За традиционалистите, ползващи Windows, препоръчвам Asus NX90. Уникалната машина на тайландския производител вече е представена при нас, но все пак да припомня за какво става въпрос. Процесор Core i7 в вариант 720QM на 2,8 GHz, 12 GB DDR3 RAM, 1 терабайт пространство и NVIDIA GeForce GT335M. Оптичното устройство чете Blu-ray дискове, има 18-инчов дисплей. Цената е около $3600. На тази машина адекватен отговор може да даде единствено най-доброто от Apple, а тяхното най-добро е MacBook Pro 17 инча. Неговата цена започва от $2299 и расте според оборудването, а ние търсим най-пълния комплект. Той съдържа 2,8 ГГц Core i7 с NVIDIA GeForce GT330M и 4 ГБ DDR3. Знаете, че в случая не трябва да се сравняват абсолютни числа, защото различните операционни системи се разполагат по различен начин с ресурсите. С тези ресурси в машината на Apple няма да имате грижи с вашия Final Cut. Толкова за преносимия компютър. Добрият дизайнер трябва да може да разполага с идеите си по всяко едно време. За целта се нуждае от таблет. Аз отново се спирам на два варианта, които могат да бъдат намерени в България. iPad и Samsung Galaxy Tab. Няма да се спирам на подробностите, защото всеки от вас е запознат с тези два продукта по-добре, отколкото със собствения си автомобил. Само ще отбележа липсата на флаш в продукта на Samsung. Тази грешка е поправена в новия Galaxy Tab 10.1, който обаче не е излязъл още на пазара. Стария Tab може да бъде намерен за около 1100-1300 лева, докато най-ниската цена на iPad у нас е 900 лева. Приключваме темата с принтерите. Те трябва да са цветни и безупречни. Няма да ви изненадам, като отново предложа два варианта. Първият е на компанията, станала нарицателно за качествени принтери, Hewlett Packard, а вторият е на компанията, станала нарицателно за копирни машини, Xerox. Избирам HP Color LaserJet P1525, защото предлага оптимална комбинация размер и цена. Струва около 500 лева. С качество и на черно-белия, и на цветния печат 600 на 600 точки, изпускане на първа страница за 9 секунди. Процесорът е 600 МГц. За правото на избор му противопоставям Xerox Phaser, който ви представихме наскоро. Припомням, че той разпечатва 600 на 600 точки при 12 цветни страници в минута. Цената му е малко над 400 лева.